Когато говорим за скорост на атаката, ако приемем, че това е футболното игрище, ние сме го разделили и има една подобна такава карта, която аз съм направил долу за рива с американите. На едно, две, три, четири и тези двете тук са четири отговори. И съответно, значи, приемаме го, както ви казах, че това е едно, да кажем, че това тук е две, три, четири, пет. И съответно тренираме различните моменти от различните полета, как бихме искали да изградим контратаката въз основа на до някъде механизъм, въз основа чисто и просто на симулиране на такава ситуация. Като идея за интро от Хофенхайм, ние вярваме, когато говорим с контратаки, много треньори, които смятат, че почти всичко трябва да бъде изиграно с едно докосване. Колкото се може по-бързо да се играе в дълбочина. Ние вярваме, ако това не е първата зона, че тук са разрешени 2 до 3 докосване, че тук е 2 докосване, в средната зона са 2 докосване, 2 докосване, 2 докосване. Чак в последната зона се търси бързо отиграване с едно докосване. Идеята е на Нагелсман, който предполагам, знаете, на Хофенхайм треньора, която ние тръгнахме да изпробваме в последната половин година, доста успешно се оказа. Той твърди следното, ако търсите бързина на атаката с едно докосване, в повечето случаи ще достигнете някакви до тази зона и ще изгубите последния пас, който е в последната третина. Тук някъде се получи грешка. При това е едно докосване. И тогава може и ще достигнете 12 или 15 пъти до този момент, но няма да достигнете до тези 15 пъти, 3 пъти тук. Да го правите ние във вратата. При другата ситуация се забавя атаката и може няма да стигнете 15 пъти, ще достигнете 10 пъти, но от тези 10 пъти 7 пъти успешно, благодарение на контролираната топка, контролираното владение на топката, ще достигнете тук, за да може да правите ние във вратата. Има теория, или по-скоро има логика в това нещо, ние се опитваме да го изпробваме към момента. Логиката е, че другите няма как да догонат. Те подават, топката е много бърза. Следващия момент, който ние гледаме, е колко секунди би трябвало да трябва атаката, тогава вече тук тези двете опции не играят. Това се концентрираме само на това, това, това и това. И тук горе имаме максимално време, ако спечелим топката в тази половина, за да нанасим удар в ръката 3 до 5 секунди. Всичко след това в общи линии е записано. Тук долу в този имаме между 7 до 10 секунди максимално. Тук някъде, в тази зона, която се получава, са 10 до 13 секунди и долу са 13 до 15 секунди. Това е като време. Аз след това мисля, че дано съм да съм включил примера. Ще покажа една тренировка на лайци, които имат звуковоредба на терена, където тренират. И в общините тази звуковоредба изброява, като се спечели топката. Тук е една определена зона, секундите, които остават до нанасен удар във вратата. Пробайте го. Независимо от месеци вашата, разбира се, сърцете, не казвам, че това е най-доброто. Пробайте го да имате винаги, когато тренирате контратака или момента на преминаване от една фаза в друга, времеви лимит, така да се каже, за нанасяне удар във вратата. Защото има много пъти, в които ние се обличаме или играчите се обличат и започват едни такива безпомощни подавания от едната страна на другите безпомощни. Така се получава много нещо. Третия вид, само да продължа, с който ние разглеждаме контратаката, ние наливаме на къс и дълга контратака, като и по-скоро кратки дълга контратака, като кратката контратака, много е детална, е от 1 до 4 подавана преди удар във вратата, дългата контратака е чисто над 5 подавана. И когато прием правим вид анализ, треньора ме пита, първият въпрос е, когато говорим за контратаката на противника, какви контратаки правят, къси или дълги. Само това искам. Това е един момент, който може да ходите преди анализите, да си отговорите на въпрос, какъв тип противник стои срещу вас и какъв тип контратаки са.